Здравейте, YouTube! Понеже... Чакайте да намаля телевизора първо. Понеже не съм качвал от много време голямо видео. Сега ще ви се реванширам, скъпи фенове. Първо искам да ви покажа откъде ще ви чета, да ви кажа, че съм измамник. Тая книга е малко скъсана, но както и да е. Това е книга с всички държави по света. Няма някои страници, защото съм ги скъсал като по-малък. Има 506 страници, няма ги 50 страници. Аз ги имам някои те. Почваме да говорим за континента Европа. И то по-скоро за Западна Европа. Първата държава, за която ще ви приказвам, е Франция. Франция, или по-точно Френска република. Страната има площ 543 000,97 квадратни километра. От тях 8,75 хиляди квадратни километра са в остров Корсика. Граничи в километри Франция с Испания 650 км, Андора 57 км, Белгия 620 км, Люксембург 73 км, Германия 446 км, Швейцария 572 км, Италия 515 км, Монако 4,5 км. Има брегова линия с Атлантическия океан 2075 км и Средиземно море 617 км. Корсика има брегова линия 625 км. На запад и север плоски и хълмисти равнини са Гаронска низина, Парижки басейн и ниски планини. Централните и източните части на Франция, средно високите планини, Централен масив, Вогези, Юра. На югозапад са Пиренеите, с най-висок връх на френска територия Винмал 3303 метра, а на югоизток Алпите с най-висок връх в цяла Европа е връх Монблан 4807 метра. Климата в голямата част на Франция е морски, умерен, докато на изток е преходно-континентален, по Средиземноморието е средиземноморски. Средната температура през януари е от 1 до 5-6 градуса. На юг до 8-10 градуса. Юли от 17 до 25 градуса. На юг до 29-30 градуса. Валежи 600 до 1000 литра са в равнините. 2000 до 2500 литра са в планините. По-големите реки са Сена, Рона, Лоара, Гарона и... Пишете в коментарите коя според вас. Имате 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Това е река Рейн. Който е познал реката, ще му харесам коментар. Растителността гори 25% от площта, широколистни и иголистни. Сега за кратко искам да спра видеото и да ви кажа нещо важно. Всеки, който иска да ми каже, да пише в коментарите кога да кача следващото видео. И така. Те са големи видеа, бавно се обработват хора. Население 60 640 000 жителя във Франция. Гъстотата 111,5 жителя на квадратни километра. На квадратен километър. Естествен прираст 3. Средна продължителност на живота за мъжете е 74 години, а за жените 81 години. Ех тия жени бе! Етническия състав е французи 82,3%, елзасци 2,6%, бретонци 1,8%, корсиканци 0,5% и каталонци 0,5%.
фламандци 0,5% и най-малко са баските с 0,3%. Общо местните народи са 88,5% от населението на Франция. Има италианци 2%, евреи 1,2%, арменци 0,5% и арабите са 2,9%. Главно алжирци и мароканци са обаче от арабите. Има поляци 0,7% и други 4,2%. Официален език е, както се досещат, и френския. То няма кой друг да е. Други езици на юг провансалски, 3 диалекта, и корсикански, бретонски, бретан, немски, елзас и азбуката е латиница. Неграмотните са цели 4% за жалост. Конфесионален състав християни 94,8%, от тях католици 96,8%, протестантите са 2,2%, православните са 0,3%, унятите 0,2%, армено-григорианците са 0,5%, мюсулманите, в кавички сунити, 3,2%, юдеисти 1,1%, други 0,9%. Извън страната живеят 1 500 000 французи. Главно в Канада, САЩ, Италия, Белгия. Малко съм болен, хора, извинявайте за което. Градско население 74%, а останалите 26% са по селата. Столицата Париж е най-голям град във Франция. Е с 2 милиона 140 хиляди жителя. В агломерацията живеят 11 милиона 564 хиляди жителя. Само искам да прекъсна за малко и да ви кажа, че съм се объркал за населението в началото. 60 милиона 640 хиляди жителя. Така. По-големите градове са Марсилия с 795 хиляди жителя. В агломерацията са 1 582 хиляди жителя. Лион 472 хиляди жителя, агломерация 1 741 хиляди жителя. Тулуза 433 хиляди жителя. В агломерацията обаче живеят 1 070 хиляди жителя. Ница 340 хиляди жителя. В агломерацията живеят 1 230 души. Нант 278 хиляди жителя. В агломерацията живеят 770 хиляди жителя. Страсбург 275 хиляди жителя. Монпелие 248 хиляди жителя. В агломерацията живеят 512 хиляди жителя. Бордо 230 хиляди жителя. На Бордо, между другото, агломерацията е бая голяма и в агломерацията на Бордо живеят 947 хиляди жителя. Лил 228 хиляди жителя. Рен 209 хиляди жителя. В агломерацията на Рен живеят 571 хиляди жителя. Реймс с 197 хиляди жителя. Хавър 186 хиляди жителя. Това са градовете, хора. Сега, за административно деление ще ви приказвам на Франция. 95 департамента, обединени 22 региона. Един от тях е Корсика с особен статут. 4 задморски департамента са Гваделупа, Гвиана, Мартиника и Реюнион. 4 задморски територии са Нова Каледония, Френска Полинезия, Френски южни и антарктически територии и Уолис и Футуна. И специални единици остров Майота и острови Сен-Пиер и Микелон. Сега, най-голямото нещо за Франция, най-голямата статия от книгата за Франция е по-важни исторически събития и дати. Слушайте внимателно, защото това е история и е важно. Особено за тези, които учат в училищата. От 5 до 12 клас това ви е важно, защото Франция се учи често. 6 век преди Христа заселват се племената Гали. 1 век преди Христа римска провинция Галия. 406 година нахуване на германски племена. 497 година образувана франската държава. Франската, не френската, франската.
6 век до 7 век приемане на християнството. От 1337 година до 1453 година 100 годишна война с Англия се води. 15 век присъединяване на Бургундия, Пикардия и Прованс и Бретан. 1572 година Вартоломеевата нощ. Унищожаване на хугенотите. Малко е трудно за изчитане, извинявайте. 1661 до 1715 година управление на Людовик XIV, краля Слънце. Разцвет на френски абсолютизъм. 14 юли 1789 превземане на Бастилията, начало на буржуазната революция. 1792 година провъзгласяване на Франция за република. 1799 година държавен преврат Наполеон Бонапарт. 1804 година Бонапарт става император, Наполеон I. Това го уча аз в момента по история принципно, защото съм 8 клас, повтарям, за съжаление. 1812 година поход в Русия и поражение на Наполеон I. 1815 година Наполеон се връща след като губи битката при Ватерло. 1848 година революция и провъзгласяване на Втора република. 1871 година Парижка комуна. 1875 година Трета република. 1914 година до 1918 година участие в Първата световна война. Получава Елзас и Лотарингия, Саарска област, Того и Камерун. 1940 до 1944 окупирана от Германия е Франция, окупирана е. 1946 година Конституция на Четвъртата република. 1949 година влиза в НАТО. 1945 до 1954 година война във Виетнам и загуба на Индокитай. 1954 година война в Алжир. 1958 година Пета република и 1962 година загуба на Алжир. Това е за Франция. Сега за държавното устройство ще ви приказвам, дами и господа. Държавно устройство. Република начало с президент, избиран за 7 години. Той назначава министъра-председател, правителство и ръководи съвета на министрите. Законодателен орган е Националното събрание с 577 депутати, избирани за 5 години, и Сенат. 321 сенатори, избирани за 9 години. Паричната единица, както се усещате, е била френски франк, което се равнява на 100 сантима. Обаче от 2002 година се приема еврото във Франция. То, между другото, хора, много скоро и в България ще го приемем то евро. Стопанство. Високо развита индустриално-аграрна страна. Разполага с запаси от желязна руда, уран. Между другото, уран е много химичен елемент, отровен. Боксити. Основни отрасли са машиностроението, химическата промишленост, авиокосмическа, автомобилостроене, хранително-вкусова, корабостроене, електротехника, металургична, атомна енергетика също. Нефтопреработване. Селско стопанство е високопродуктивно, многотраслово, заети са 3% от населението. Основни култури са пшеница, ечемик, овес, царевица, захарно свекло, картофи, зеленчуци, плодове и лозя. Животновъдството е специализирано млечно и месно. Транспорта е шосета 890 000 км, от които високоскорости. На 10 000 км ЖП линии, 31 000 км корабоплаване по река Сена след Париж, Рейн и канали. Морски пристанища са Марсилия, Хавър, Дюнкерк, Нант, Бордо. Развит въздушен транспорт има също ООП 22 170 долара. ОСС 4. Туризъм силно развит. Посещава се от 77 012 туриста. Въоръжени сили
389 200 души. От София до Париж са 1759 км. Така. Това беше за Франция, дами и господа. Моля ви са хора, виждате клипа беше дълъг. Ако ви хареса подобно съдържание и имате идеи за коя друга държава да направят такива факти, пишете в коментарите. В момента часът е 12:17 и аз нещо да спа. Гледам какво да кача на вас хора, да може да вас забавлявам. Моля ви са хора, харесайте, ударете лайка и ударете абониране, защото искам да научите нещо ново от мен и в крайна сметка искам и аз да науча нещо ново, хора. И така, хора, смятам това видео да свършва, защото ми се спи. Видеото ще го качвам току-що. Ще го кача, но то докато се обработи ще мине едно половин час, най-вероятно. Ще аз го качвам от телефон. И те, дами и господа, нямам и много памет и пак качвам въпреки това. Моля ви се хора, понеже съм болен, това онова, моля ви се, знаете какво да направите. Това е от мен хора, айде, чао!